Българин се пенсионира с недостатъчно стаж във възраст. Това показва статистиката на Националния осигурителен институт за първите 6 месеца на 2020 година. Лични пенсии за осигурителен стаж и възраст са отпуснати на 63,2% от всички пенсии. Една трета от тях обаче. Са 2391 души. Това са 11% от всички отпуснати пенсии. Продължава тестването на учителите в цялата страна. Преподавателите се изследват за COVID-19. Да се изследват. Близо 450 учители и педагогически специалисти от Велико Търново. Учебни институции във Велико Търново и общината, а в столицата през вчерашния ден са тествани 140 учени. Те са били положителни. Нидерландската полиция задържа повече от 150 срещу въведения в страната полицейски час за овладяване на коронавируса, предаде агенцията АС. Полицията използвала водни струи за